се като илюстратор на теорията за същността на социалния страх, за социалните механизми, които провокират страха, за начините и средствата за преодоляване на страха, за страха в съдружие с всички тези емоции, които го съпровождат, засилват, за опасността, че ако не се преборим своевременно със своите страхове, можем да прекрачим онази граница, която следва графата психично заболяване. И в този смисъл аз съм, може би да кажем, положителният герой в твоята книга. Положителен герой, защото показвам примери, в които успявам и съм успявал да преодолея страховете си и да не ги превърна в фобии, които да се настанят трайно в моето съзнание. Тук прочетете за първата ми публична лекция, когато моите слушатели заспаха. Буквално заспаха, не като студентите. Аудиторията буквално заспаха. Тя на първия ред и похърква. Представете си, първо тревогата, че почват да заспиват, после страхът, че ще заспат и ужасът, така се ужасът, че те заспават.